На няколко километра от село Ръвнец, община Камено, по пътя към село Трояново се разкрива грозна гледка. Тонове боклуци, изхвърлени от нечие домакинство, се разлагат и тровят почвата насред земеделски площи и пасища. Оказва се, че това е сериозен проблем, засягащ цялата община. Незаконно сметище има и на входа на Трояново. В случай някой хвърли някакво ремарке с отпадъци, и имам чувство, че го дебнат още 5 човека и започва там да става смети. И създават проблеми при нас, нали? Защото първо, че не е приятно. Второ, получаваме и глоби от ТГОС постоянно. В същото време кметовете на малки населени места си затварят очите за това престъпление срещу природата. В община Камено няма постъпил нито един акт срещу нарушител. Сега вярно, че идват избори, ама те и още от първата година, след като бяха избрани, от тогава нямаме нито един акт. Извозването на тези отпадъци коства на данъкоплатците 80 000 лева годишно от общинската хазна. Ще го хвърлят там, ние оттам го взимаме, хвалим го на камиони, караме го на сметището. Като компромисно решение на проблема от местната администрация планират да закупят 2 микробуса, с които да извозват отпадъците от домакинствата в малките населени места до регионалното депо. Да си ги оставят пред къщите, нали, и да минаваме, да ги вдигаме. Дори безплатно да е, пак ще икономисаме повече, отколкото да правят незаконни сметища. В община Камено се намира регионално депо за отпадъци с капацитет 400 000 тона. Предстои да бъде открита още една клетка. Въпреки това, жителите на селата предпочитат да изхвърлят боклуците си възможно най-близо до дома си с нагласата, че някой ще мине и ще почисти след тях. В същото време отровите на изгнилите отпадъци попиват в почвата, във водите и влияят негативно върху качеството на живот и здравето на хората.